Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли в един влог от нас. Днес сме на Коледен пазар и ще ви взема с нас, като ще се разходим малко, ще хапнем нещо. Току-що бяхме и до Зара, като ето това якет, защото ми беше много студено. И ударих промоцията за 36 евро, така че продължаваме сега с коледните разходки. Тук няколко дни вали сняг и е много красиво навсякъде. Особено там, дето сега живеем, е много снежно. Тук не е толкова много. Но ще ви разходя малко, за да ви придобия малко коледно настроение и горе-долу ще ви покажа цените, защото видях цени в Софийския Вайнахсмаркт, коледен пазар. Видях, че е доста скъпо и ще ви покажа какви са цените тук, за да сравним какво има и какво няма. Чао, чао! Приятно гледане! Този огромен сандвич с свинско месо струва 8 евро. Оценката на това ядене е 6 от 10. Беше доста сухо. Не беше много хубаво, честно казано. Една чаша греено вино е 4 евро. И ако искате да си купите чашата, плащате още 2. Тоест 6 евро излезе с чашата. Едни ето такива струват 4 евро. Мамо, как е първата среща с снега? Не виж, мамо, виж. Я бабе, гледай, баба топка че направи. Харесва. Светлето дава първи урок на Емили по готварство. Да, и тя да разбира всичко, иска да бърка даже. Дали, Емили? Да бърка. Какво правите с Светлето, мамо? Ще готвите ли? Да. Ще да, мамо. Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли в моят YouTube канал. Аз се казвам Евелина и това е моят личен канал. Днес отиваме в Берлин заедно с Светлето и нейния съпруг, нашия поматрян, който седи отпред. Отиваме да посетим музея на Трабанти. Да, и Светлето е много доволна от факта. Също и е мила с нас. И ще ви вземем този ден, за да видите как ще си го прекараме в Берлин. Ние отиваме за първи път в Берлин, също не сме ходили. На тях също отиваме за първи път, така че се надяваме да е интересно и да ни хареса и времето да е хубаво. И ще е хубаво, защото аз като с матлийската грива на Лили Иванова. Да, щом имаме грива на Лили Иванова, всичко ще е наред. Надяваме се. Чао, до нови интересно! На път. Какво си вземе? Макдоналдс. Си откачихте да го ел. Що? Я знам, Макдоналдс ще те спия и ще качва социалната. Първата ни спирка е до Макдоналдс, защото сме гладни. Ще си вземем нещо набързо, защото имам още един час път. Берлин е на 300 км от Хамбург. 3 часа горе-долу път. И сега ще хапнем нещо набързо и продължаваме. Какво ще си вземете? Хамбургери, пържени картофи и кола, всичко вредно, ето. Еме ти? Аз не зная.
Добре, и аз не знам, ще няма също хамбургер. Джейми Оливър не харесва това. Нали, от ресторан. Светлата е супер щастлива. Вече сме на музея на Трабанта. Тук ще ни опаркира и започва нашата разходка. Ела, защото тя ми мисли за вода, ама тук сме в рая, в рая сме, гледай какво става. Какво става, бе? Погледни ключа, държатели, всичко ще си го... Светли, това е като твоя Трабант, виж? Дръжте прям надалече. Светлито кара този Трабант. Току-що прочетох, че на това място е била Берлинската стена и тук има музей, който е направен, за да стигне от едната от другата страна. Входа му е 11 евро. Мисля да влезем и музея на Трабантите, входа е 9 евро, там също ще влезем. И продължаваме с разходката. Честно казвам, стана ми доста интересно. Паркирахме си колата и продължаваме пеша. Ще ви взема с нас. Надявам се да ви е интересно и на вас. Ще ме возиш ли? Много е яко. И твой ли е така? Да, и моя е така, само че моя е по-луксозен, аз съм го направила. Аз нямам такива... Имах такива ръждички, аз съм ги почистила. Какво правиш? Не си го открадвай. Сега ми трябва мил. Сега вече ми трябва мил в този случай. Какво трябва да е това? Къде да знам, сега ще видим. Еми, ще го ползваш? Ще го пробваш ли? Дали върви? Не знам. Някак ти малее. Отива ли ви? Бе, какво правиш там, бе? Тук ли са скоростите? Там са скоростите? Так. Да. Отива ли ми? Много. Ама стиси да не хване верно да запали. Аз никой няма да мога да карам Трабант. Яко е. Да, бе, Ферари Трабант. Не може. И тук разказват историята, но ние няма да чуваме. Този VIP Трабант струва 45 000 евро и 200. VIP. Андре, би ли дал толкова много пари за Трабант? Това ще взема, само ако имате различни рецепти. Отиваме да видим какво има на там. Светлата е много развълнувана. Какво има в палатката? О, виж как са пътували едно време, горе са спали. Вау, много яко! О, вижте, тук има абсолютно всичко. Много е яко!
И това беше. Пуста! За съжаление батерията ми свърши, но в момента сме в един много хубав мол и има коледен пазар и сега ще остане малко тук, затова ще приключа. Ако Емил се съгласи да ме снима с неговия телефон, ще продължа и снимам още малко неща, защото все още не е приключила разходката ни, но аз съм отново неподготвена. Но ако за всеки случай, а сега свършва, ви казвам, че ви благодаря, че останахте до края на видеото. Пожелавам ви една прекрасна нова година. И се надявам тази година да се виждаме малко по-често. Ще дам всичко от себе си. Благодаря ви, че гледахте. Благодаря ви, че станахте с мен до края. Абонирайте се за канала ми, ще бъда много благодарна. Чао, чао! Светли, кажи чао на влога ми. Чао, отиваме на Стрелбище. Чао!